Роден съм на 26 септември 1944 година в град Струмица. Маркови кули. Едно възвишение, една гора, където там пречаквахме от Африка германците. Те и там беха. И точно там, на Маркови кули, ме равниха. 26 септември. От тогава, после в болница, една, в втора, в трета, 3 години изкарах по болници, предвид на това, че тежко бех ранен, долна челюст нямам, гората е избита, езика, част от него няма. Всичко това нещо не можеше наведнъж да се оправи, а трябваше последователно. Даже ходих в Съюза, в Москва бех на лечение, но и там не можеха да направят нещо невъзможно, затова, защото те поне имаха опит от много ранени, много операции, много неща, но нещата, които ги няма, не можаха да направят нищо. Присъдиха 6 см челюст, едната страна се прихвана, другата не и така си продължава. Определено трябва да ви кажа, много ми е трудно. Много ми е трудно. Но въпреки трудността, до 1995 това положение. След като ви раниха, какво беше, когато се върнахте всъщност от войната? След раняването, той се връща тук. Точно така. И започва да ходи по тези болници. Да, И с приятели 3 години да му събират пари и така нататък и да го пращат, нали така? Да. И дори със средства на приятели заминава за Москва. Няма кой да му помогне. Той в Москва е 40 и коя година? И 5-та и 6-та там някъде. Не е веднага. Тук се опитват да направят нещо, но не могат. И след като се връща от Москва, какво? Започна къде, какво да се занимаваш? Да. Питам. Ти не питаш. Ами започнах работа. Започнах. В началото, доколкото знам, едно малко павилионче си имал. Като военно инвалид ми дадаха будка. Вестникарска. Тя не е толкова вестникарска, трябва вестникарска фактически, колкото се дават права на военно-инвалидите за марко-продавачи, държавни ценни книжа. И по този начин пък едновременно с това и вестници се продаваха и така изкара 10 години там. И после без работа малко постоях. Това е нещо обикновено в нас, не е нещо. Бех известно време кмет на Бояна, партиен секретар бех на Бояна, друго какво да ви кажа. След това отидах в Съюза на художниците. Кметството се затвори в Бояна, ликвидирах 100 лева, вземах заплата и била много. Та икономия да направят, съкратиха ме. Бех в 6-ти райсъвет, някакъв инспектор ме водеха. И това беше, след това започнах към
Съюза на военно-инвалидите. Съюза на художниците. На художниците, грешка, да. Там работих и там работих до пенсиониране. Като ръководител на една бригада. После на ателие, после на комбинат. Ръководител от 1050 човека. Но вас ви интересува, може би, повече интегрирането в Да, живота, да, точно. Да. отколкото Сподели, кой му е помогнал, да, какви трудности е срещнал точно в интегрирането. силната воля. Професор Федор Михайлович Хитров. Той е починал преди няколко години. Аз Още гледам. го помня. Да. И ти го помниш, и той те помнеше. Значи силна воля. Да. А това, че обича да се занимава с много неща. Основал спортното дружество в Бояна, в Славия, домакин, мисля, че беше в Славия. Сега на читалището, един от основателите на читалището. Работил съм всичко, ама всичко. Запомнете, от нищо не съм се притеснявал, от нищо не съм се срамувал, че била обща работа, че била черна работа, че била директорска, че каквато не съм се притеснявал от нищо, И съм имал прекрасни колективи и сега в момента ме търсят и аз, разбира се, не само те. Поддържаме връзки с моите бивши приятели, колеги, стари. Това е. След като са ти минали всички операции и се връщаш в България около 50-те години, помогнал ли ти е някой просто за интеграцията, за живота ти, за битовите ти проблеми, за лечение по-нататъчно, Пенсия, може би. за пенсия и така нататък? Абсолютно никой. Никой. Тя пенсия, комисия военна определя изгубената работоспособност и по нея дадаха там 200 няколко лева. Ами, по-малко. Но като работех, Доста по-малко. пък нямах право да получавам пенсия. Сега получавам вече 2 пенсии. Една инвалидна и една за прослужено време. Сега съм по-добре От тогава. когато работя. Какво се е правило за военно-инвалидите? Гледали са ги и са се плашили от тях. И са се Това плашили. искам да ви кажа аз. Да. Защото аз изпомням моите детски години. Аз съм родена 53-та година. Съм 55. Така че аз зная как са го посрещали и мои деца, приятелчета, като са го гледали. Ами след И не е като... било лесно на никого от нас.